Ваше Високопреосвещенство, уважаеми дами и господа кметове, директори на регионални държавни институции, скъпи гости, родители, скъпи участници. Днес думичката действително е благодаря. 10 години съществува тази инициатива на областна администрация и искам тук да поканя да се изправят виновниците за тази инициатива, или това са професор доктор Седелина Торманова и госпожа Антония Семерджиева. Надявам се, че са тук пред нас. През тези 10 години ние в областна администрация показваме приемственост. Без значение от политическата окраска или човека, който ръководи тази институция. И със всяка изминала година ние надграждаме тази добра инициатива и даваме на онези хора, на онези деца в риск, лъч надежда, че доброто съществува. Надявам се и тази година всички ние хора, които сме се събрали тук и не само тук, да отворим душите и сърцата си и да дарим още по-голямо добро за тези хора, които имат нужда. Благодаря ви, госпожо Месерджиева, за неуморния труд, който вие правите и вашия екип. Ние сме зад вас. Искам и да благодаря на Сливенския митрополит, който тази вечер внася още по-голяма лъч светлина и надежда за добро. Той на едната дума откликна и е тук сред нас. Благодаря ви.